И ще започнем днес ново клипче, защото това не стана. Ще играем срещу Манчестър Юнайтед. Имаме екипите на Порто и емблемата на Порто. Сега Меси с топката. Меси, какъв Меси? Пропуск. По-точно корнер. Може да се хвана. Серхио Рамос, дами и господа, центриране! Какъв гол? Гол! На Марто Модрич. Тън. Сега Меси. С него хора, този гол е за вас. Ето хора. Дамян. Срандо като че ли. Ди Мария какво прави? Какво направи? Центриране за Меси! Шут! Не, няма гол! Дехия спасява! И! Какъв голкик? Голкик. Дехия. Роналдо! Към Меси, дами и господа! Вижте Меси! И спасяване на Дехия. Не е лош Дехия. Серхио Рамос. Роналдо! Какво изчистване! Само. Сега Сандро ще фърля топката. Модрич. Годин. Към Меси. И блин, пред Меси и Неймар. Вашия любимец. Мемфис Дебай. Сега към Халк. Невероятен Халк. Халк. Да видиме. Халк. Прескача и какъв гол. Халк. Знаете ли защо се е кръстил Халк? Защото баща му родил се 5 кг мускули и баща му го е кръстил така. Халк. В интернет го има, хора, да знаете. Моля ви, абонирайте се и така. Неймар, любимец за хора. Не. Този гол. Ето този гол. Сега ще е за вас. Ето го. Ето го. Завършен! 3-0 някъде. Ще го заснемем този гол. Ела да видим. Виж. Само ето. И 3-0 за първото полувреме. И край на първото полувреме. Хора, може би ще сложим някой. Касорва Тевес, компании. Те са слаби почти хора. 55 и така. Мата към Меси. Какво направи Меси? Просто я копна, хора. Не знам защо. Меси ще стигне гадан. А той е на много силен. 4-0. Това е гол. Сега с кой хора искате? С Неймар? Меси, какво прави на Меси? Меси какво направи? Подаване към Ди Мария. Сандро, какво? Подаване към Ди Мария! Спасяване.
Серхио Рамос центрира. Хълк към Неймар. Но изчиствах Руни. Швайнштайгер. Годин. Меси. Годин. Меси. Той Меси. Блинд. Модрич. Какво ще направи? Отнета е топката. Центриране към Неймар. Той сваля на Меси. Роналдо. Сега Неймар! С вътрешни 5-0! Заважи! Да! Меси шутира! Ще се скарат. Дехея. Какво направи Дехея? Сега Меси! Какво спасяване, хора, с една ръка? Какво спасяване? Мемсис към Смолинг. Към Мемсис. Дебай. Блинд. Роналдо. Към Меси, но Смолинг е там. Смолинг и това е фаул там. И матч of the match. Меси. 5-0 и чао хора от мене. Чао.